Благословен Бог наш, всегда нині присно и во веки веков. Аминь. Со смирно Господа да се помолим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. За мира свиши, за спасението на нашите души, за Господа да се помолим. Господи помилуй. За пустопатните и свити Божни жертви, поради заминали пред вратата, во света неделя на Господа да се помолим. Господи помилуй. За техния покой, тишина и блаженна памет на Господа да се помолим. Господи помилуй. За да застанат неосъдително пред страшния престол на Господа на славата, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За да вреди нашия Господ душите в място светло, в място златно, в място покойно, където пребивават всички праведници, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За да чистим брата на Авраама, Исака и Якова, на Господа да се помолим. Господи помилуй. След като изпросихме за тях Божията милост, царството небесно и прощение на греховете им, нека сами себе си и целият наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи, на Господа да се помолим. Господи помилуй. Боже на духовете и на всяка плът, който потъпка смъртта, съсипа дявола и подари живот на този свят. Сам Ти, Господи, упокой душите на починалите Твои раби, избити при атентата в църквата Света неделя. В място светло, в място злачно, в място прохладно, дето няма болка, ни печал, ни въздишка, всяко съгрешение, което са сторили с думи, с дело или мисъл, прости, като благ и човеколюбец Бог, тъй като няма човек, който да живее и да не греши. Едничък Ти, Господи, си без грях, Твоята правда е вечна и Твоето слово е истина. Господу помолим се. Господи помилуй. Защото Ти си възкресението, животът и покоят на починалите Твои раби, Христе Боже наш, и за това на Тебе въздаваме слава, заедно с безначалния Твой Отец и пресветлия благи и животворящ Твой Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Благословен си, Господи. Научи ме оправдание Твои. Святишли помрати источни жизни. И твърдайщо добращо тясно покаяние. Погибшо в часе сам, позови ме спаси и спаси мя. Благословен си, Господи, научи ме оправданием Твоим, усопши храб Твоих покой, презирай ся с огрешения. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава
слава Тебе, Боже. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защото Ти си възкресението, живота Ти покаят на починалите Твои раби, избити в атентата в храма Света неделя, Христе Боже наш, и затова на Тебе слава отдаваме, заедно с безначалния Твой Отец и през светия влак и животворящ Твой Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Покой спасе нас, праведними раби Твоя, и се усели во двори Твоя, якоже списано. Презирая яко благ прегрешения их, волная и неволная, и всяя же ведени и в неведени человеколюбче. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно, и во веки веков. Амин. От Тебе восяви миру, Христе Боже, Сини света Твою показави, помилуй нас, кадене, со святыми, упокой Христе душу раб Твоих, и дече безболезани, печални воздыхание, но жизнь бесконечная. Надгробное видание, горяще песана, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Заминаваме мир на всички вас. Твоят път е който върви днешното, защото Ти е прибължил мястото на житка. Към Тебе, Господи, викам твърдиня моя, не бъдите смъртно към мене, премогъл. И те първото послание на Святия апостол Павел. Да внимаваме. Братя, искам вие да не знаете за погиналите, за да не сърдите, както и другите, които нямат надежда, защото оповядането и живее на кръвна. Който живаните в Христос Бог ще приведе с Него. Който е цяви казването е Слово Господне. И ние живите, които останаме ви пришествието Господне. Няма да изпреварим починалите, защото сам Господ повелени и глас на ангелите и тръба Божия. Ще слезва в небето и мъжните в Христа ще възкръснат първом. После ни останалите живи, заедно с тях ще бъдем грабнати на облаци, за да срещнем Господа във въздуха. И така винаги Господа ще бъде. Алилуя, алилуя, алилуя. Премудро, свето благословение да изслушаме Светото Евангелие. И Господи Твоему. От Йоанна Святаго Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Рече Господ на юдеите, които бяха дошли при Него: истина, истина ви казвам, който слуша Словото ми и вярва в Оногова, който ме е пратил, има живот вечен и не съд не дохожда, а е минал от смърт към живот. Истина, истина ви казвам, иде час и дошъл е вече, когато мъртвите ще чуят гласа на Сина Божий и които чуят ще оживеят, защото както Отец има живот в себе си, тъй даде и на Сина да има живот в себе си и даде му власт да извършва и съд,
защото е син човечески. Не дейте се чуди на това, защото иде час, когато всички, които са в гробовете, ще чуят гласа на Сина Божий и ще излязат. Които са правили добро, ще възкръснат за живот, а които са вършили зло, ще възкръснат за осъждане. Аз не мога да правя нищо от себе си, както слушам, тъй съдя, и моя съд е праведен, защото не търся моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благослови Христос, истинския наш Бог, който възкръсна, владее над живи и мъртви, и възкръсна от мъртвите, по молитвите на своята пречиста и непорочна свята майка, на светите славни сехвални апостоли, на преподобните и богоносни наши отци, на всички свои светии, да настани душите на преселилите се от нас свои раби, избити при зверски атентат в храма Света неделя, селенията на праведните, да ги упокои в лоното на Авраама, да ги причисли към праведниците, а нас да помилва като благ и човеколюбец. Амин. О блаженному спени вечни покой, подаш Господи усопших раб Твоих и сотвори вечною память, вечною память, вечною память. Молитва ви, света го владики нашего Господи Исусе Христе Боже наш, помилует и спасет нас. Амин. Амин. Като братя и сестри, на 16 април 1925 година, както всички ние знаем, е извършен най-кървавият терористичен акт в нашата история. Избухва бомбата в катедралния храм Света неделя в град София. Убити са над 150 души, ранени са повече от 500, по-късно от раните си умират и хора и броят на жертвите надхвърля 200. След убитите са 13 генерали, повече отколкото във всички войни, които България е водила преди това. 13 полковници, 6 подполковници, много други офицери, столичният кмет Паскал Паскалев, видни общественици и много обикновени граждани, включително жени и деца. Непосредствени извършители на атентата са Петър Абаджиев техник, Петър Задгорски клесар, а организатори Коста Янков, Иван Минков, Марко Фридман, Димитър Гранчаров, Никола Петрини. Задгорски, Фридман и Георги Коев са осъдени и публично обесени на 27 май 1925 година. Коста Янков и Иван Минков се самоубиват. Неколцина намират убежище в Съветския съюз, включително главният организатор Петър Абаджиев. Бог да прости жертвите, избити от терористичния акт в църквата Света неделя и да помилва нас грешните. Там